Здравейте на всички и добре дошли в епизод 22 от Печелившият маркетинг Вълчев Agency подкаст. Темата на днешният подкаст е как да анализирате защо една ваша кампания не работи. Преди да започнем обаче, казвам се Илиян Вълчев и съм собственик на Вълчев Agency. Ние сме маркетингова агенция, която помага на бизнесът, благодарение на нашите системи, които сме разработвали вече 9 години, да продават повече и по-успешно онлайн. Ако изпитвате затруднения в някои от тези категории, то преспокойно можете да влезете на vulchefagents.com и да заявите безплатна консултация с наш експерт. А сега да започнем по същество. Как да анализираш защо една кампания не работи? Това е моментът, който всеки, който пуска реклама, е преживявал. Пускаш кампанията, имаш очаквания и накрая нищо не става. Или още по-лошо. Рекламата има трафик, но няма никакви продажби. Първата реакция обикновено е: рекламата ми не работи. Само че в повечето случаи това не е точно така. Истината е, че когато една кампания не работи, проблемът почти никога не е само на едно място. И ако не знаеш как да анализираш правилно, започваш да сменяш всичко на сляпо. Снимка, аудитория, бюджет. И накрая, за жал, става още по-зле. Затова аз гледам на това като на един процес от няколко стъпки. Първо, гледам дали хората изобщо кликат. Ако няма кликове, значи проблемът е най-вероятно в самата реклама. Визията не хваща вниманието, текстът не говори на правилния човек или просто самата оферта не е достатъчно ясна. Ако обаче има кликове, тогава вече става интересно. Това, което започвам да гледаме, какво се случва след като хората кликнат. Дали влизат в сайта ми и излизат веднага, разглеждат ли го, добавят ли в количка, колко страници са прегледали, докъде скролват и други такива елементи. Ако имаш трафик, но нямаш никакви действия, много често проблемът е в лендинг страницата. Това, което се случва, е, че тя може да не е достатъчно ясна. Може да не печели доверието на хората. Може да е объркваща или просто да не отговаря на това, което си обещал в самата реклама. Следващото нещо, което гледаме, е цената. Понякога кампанията всъщност работи, но числата не излизат. Например, имаш продажби, но цената за придобиване на клиент е твърде висока. Тогава най-често това, което се случва, е следното. Или си тествал грешната аудитория, или нямаш допълващи продукти и апсели, които допълнително да повишат твоята стойност на продажба. Това бяха проблемите, които най-често се срещат. И тук идва нещо много важно. Когато направиш всички тези промени, няма как да разбереш кое всъщност е било проблемът. Много по-добре е да мислиш като в система. Аз го разделям на 3 части. Първата част е рекламата. Дали тя привлича вниманието и кара ли хората да кликнат. Второто нещо е страницата. Дали тя ги убеждава и дали ги води до действия, т.е. да купят. И третото нещо е офертата. Дали има смисъл за клиента и дали се струва това, което аз му продавам. Ако едно от тези неща се счупи, цялата кампания започва да страна. И може би най-важното, не гледайте кампанията емоционално. Много е лесно да се ядосаш, когато нещо не работи. Но ако подходиш спокойно, запазиш самообладание и започваш да гледаш данните като информация, а не като проблем, изведнъж започваш да виждаш къде точно е грешката. И тогава, вместо да спреш кампанията, можеш да я подобриш. Защото в повечето случаи разликата между неработещата и печелившата кампания не е в това да започнеш от нулата, а в това да оправиш едно конкретно малко нещо. Надявам се този подкаст да ви е бил полезен. Казвам се Илиян Вълчев, собственик на Вълчев Agency, и ако искате да ви помогнем да продавате повече и по-успешно онлайн, то влезте на vulchefagents.com и заявете безплатна консултация с експерт от нашия екип.